Геймит ги пусна. Видиме сега първо видео. Нашия втори ден в Америка, който всъщност е първи, защото вчера пристигнахме след обеда и чак вечерта се окупитихме, но в момента сме в Тенеси, в градчето Pigeon Forge, което е може би една 10 километрова ивица е този път, малко по-малко, целия в хотелчета покрай пътя и такива увеселителни паркове, различни видове забавления, като мини-голф, чудеси и такива хубавости. Много хубаво е осветено. Еднорог? Няма много народ, сигурно вече сезона е минал. Но утре през деня по-светличко ще снимаме още повече, защото много ни хареса тук всичко как е подредено, хубаво. И още как. И още как, както казах,